Кемил, какво става тук? Кафизе, или си пипала съндък? Кой съндък? Какво говориш? Колко съндък има в къщата? Не ме прави на луд. Кой го е пипал? Кой ще го пипа? Полудя ли? Асла си скъсала чорапа, взе си друг. Асла ли? Къде е тя? Я ела на себе си. И кажи какво има. Нямам време. Кажи ми, къде е Асла? Къде може да е по това време? На училище. Братле, да ги направим на парчета или право в морето да ги хвърлим. Ефе, с историческа стойност са. Не искам да ви въвличам. Проблемът е мой. Моят баща е откраднал. Не мога да повярвам. Как е могъл да го направи? Толкова години казваше да сме честни, да работим. А сега отишъл и откраднал. Може би е бил принуден. Денис, това няма обяснение. Баща ми е крадец. Аз съм дъщеря на крадец. Чакай, хубавице, не унивай. Ще намерим изход спокойно. Ако върнем плочките в джамията, случаят приключва. Правилно. Ще върнем плочките на мястото им. Тази нощ отиваме в джамията, връщаме ги и се спасяваме. Добре, да чакаме нощта тогава. Младежо, Асла Зайбек, познаваш ли я? Познавам я, но не съм я виждал. Ела тук, ела. От училище ли избяга? Не, имахме свободен час и ходих до магазина. Покажи да видим. Боже, боже, татко има право да полудее. Направо ще се превърти. Хайде, аз отивам на училище. Добре, не се размотавай много. Хайде, чао. Сякаш брат ми е узнал нещо. Асла? Баща ти дали е забелязал? Не знам. Ако се е прибрал, е разбрал. Откъде ще знае, че ти си ги взела? Преди го питах какво е това. Изпадна в паника. Със сигурност е разбрал. Не мога да се върна вкъщи. Какво ще правя сега? Не се тревожи, няма да дойде тук. Може би правим грешка. Не знам. Асла, скъпа, искаш ли да спасиш баща си от тази работа или не? Спокойно, ще мине. Ще върнем плочките и случаят е приключен. Имам 2 аптечки за спешна помощ. Едната с марля и йота е за тези, които тичат в двора и паднат. Другата е с познатите ти ацетон и памук. За тези, които не слушат и попаднат тук. Имам проблеми с интегрирането. Ако имаш проблеми, намери си приятели. Мислите, че не съм си намерила ли? Цяла нощ бяхме заедно. Цяла нощ? Много хубаво, много хубаво. Коя е тази компания за цяла нощ? Асла, Ефе и Денис. Баба ти знае ли? Знае, разбира се. А знае ли за лакираните ти ногти? Добре. Ще ги изтрия, не и казвайте.
Защо нахлувате така шумно? Директор, аз съм бащата на Асла Зайбек. Питах учениците. Никой не знае къде е. Добре, успокойте се. Къде е Асла? Не дойде. Нали с нощи сте били заедно? Не е ли казала нещо? Не, нищо не каза. А Ефе и Денис? И те не дойдоха. Добре, директоре. Аз ще я потърся. Господине, почакайте секунда. Ало, госпожо Гюнюл. Трябват ми домашните телефони на два мои ученици. Трябва да са в документите им. Фамилиите ли? Кажете. Да, аз съм. Не. Не знаех. Благодаря ви. Дженгис, това купувачите ли са? Остави ги тях. Донеси ли стоката? Изчезна. Как така изчезна? Не се шегувай. Сложих я в съндъка, сутринта гледам, няма я. Но спокойно, знам къде е. Къде е стоката? Станало е малко объркване. Какво объркване? Боя ли си просите? Дженгис, кои са тези? Чуй ме добре. Бъди сигурен. Никога няма да искаш да узнаеш кой съм аз. Сега, преди да съм ти разказал кой съм, намери тези плочки и ми ги донеси. Ясно ли е? Тръгвай! Не отговаря. Батерията е паднала. Вчера вечерта го зареди. Опитвам се да намеря обяснение. Щом не са в училище, къде са тези деца? Ролите озвучиха артистите Христина Ибришимова, Десислава Знаменова, Силви Стоицов, Васил Бинев. Преводач Нина Гирджикова. Тон режисьор Качо Манукян. Режисьор на дублажа Албена Павлова. Ben daha çok böyle doğal güzellikten hoşlanıyorum. Mesela Monica Bellucci. İyi günler. Ya bugün hayatımın en güzel günü ya. Şekidap şekerim. Ay no. Fantezileri bırakın da iki satır formül bakın. Sonra sınavda bana soruyorsunuz ama. Sorarız tabii sorarız. Efe ne yaptın ya? Mine arkadaşınız Almanya'dan geldi. Bundan sonra sizlerle birlikte olacak. Hepimizle mi? Hayır. Mine. Polat? Ay pardon ya. Hay Allah bluzumda şey oldu ama. Selam. Allah canını almasın senin ya. Oğlum kalk. Bir saattir dürtüyorum oğlum kalk artık. Hadi okula geç kalacaksın. Ya ne zaman bitecek bu okul ya?